Добро утро от плаж Болата. Залив Болата. Ето в далечината се вижда нос Калиакра с такова антените. Ето къде е нос Калиакра с антените. Той е разделен от Болата. Ето го самия залив. Ето го плажът, заливът. Заливът, ето. Плажа къде е? Тук. Ето го паркинга за коли. И нашата кола е някъде там. И оттам място, от което се идва. Плажът е неохраняем. Ето, че пише червени скали зад мене. И среща. Ето. Точно част от плажа. Ето го и самият залив, който представлява. Ще ни малко само да видим и Черно море. Море. Малко буйничко. А ние сме на тихичко. Тук стапка. Нос Калиакра. Заливът. Плажа. И пътя, от който дойдохме. От диво такова. Сме на деревици. Това е от плажа. Красота.